Аз лендвам на... Няма да е на този чест. Ето това е SMG. Чест. Изи. Аз съм окей. Имам... Дед. Уоу, чил. Гетнах кила. Дец. Найс. А какво става? Да, верно, тук стана бати. Мале, аз имам много добър лут. Дед. А, на мене. Помощ. Ама аз не мога, брат. Чай. Фак. На мене. Решката ме. Дед. Найс, идвам. Фак, на мене. Ау. На едно. Дец. На мене има още. Идвам. Бат, какво става, бе? А той кемпи. Той има мити голдфиш. Дец. Браво. Тук има ли лава спаска? Имаш ли патрони за снайпер, че? Не. Ти чули какво казах? Имам спаска. Да, знам. Това е крейзи. Аз имам Син Гейткипър, Златен Комбат и Син Мамут. Играя печели. Да, между другото имаме 7 кила вече. Already. Отгоре? Аз не хитвам. Найс. Взех ти го маничко, ама съвсем. Да, маничко. Има някакъв друг там, май. Не. В няма взимам материалите. Брат, патрони за снайпер. Това ми трябва. Мен ми трябват патрони за асулт райфъл. Мога ти дам, аз имам. What? Достатъчно. Колко имаш ти? Апа, на къщата дет бяхме. Да, видях. Краш падвам. Той стане или на другата? Тука. Да. Да, тука е някакъв. А той е грапал на някакъв пич. Legendary chest. Кой ти даде? Hunting. Лилав. Добре, сега имаш ли патрони за снайпер? Да. Ма са малко, предполагам. Ето ти. Добре, ще ги взема. Благодаря. Човек. Краш падвам. Двама са. Немай да рамариш обаче. Аз съм тука. На мене. Спама го отзаде. На бял е. Браво. Дай другия бързо. Идвам Аз при... ти съм. Търся го. Ей го. Рак. На мене. Бяга. Тука. Дет. Найс. Бат, ние печелиме. Сега чувам ли се? Да бе. В смисъл... ясно. Бат. Имаме 10 кила и... Окей. Оли войска. Имаме 10 кила, миналата игра имахме... Колко? 5 кила на кръст. Ето как ги избих. Миналата игра умрях много спол. Не бе, не умряхме. Не, реално не. Дама беше на шивания мап. Да, това мап дет се меса една яка. Да. Брат, другия реално е як. Там. В лоби. Имаш хънтинг, нали? Къде? Тука. Миснах. Там. Брат, аз едно съм солид монитор. Yes, мислех. На нас? Зад нас. Да. Грапова, бяга. На бял е. Остави го, той ще дойде всеки момент. Или? Ръчкани. На мене. Идвам. Солиден. Чай, сега идвам. На малко е на едно е. Другия. Дед. На едно е. Найс. Другия е тука. Да, до мен е почти. Отгоре. Дед. Браво. Къде е на това лута? Ай го тука, няма почти нищо. Ма само някакъв граб. Ще дроп.
Ма дай ми грапля. Ето, аз имам с 7. Там съм го оставил. 6-7. Едо. Едо. Вали. Чай да хилна. Ще го снайпна. Стой. Wait. 74. А то с метала. Как билдно. Аре, ходиме. Въздух много далече. 69, 69. Аре, ела. Мале, 2 пъти го хитнах. Мамо. Кракна малко. Друг. Аре на хайт. А ти не си. Бата не мога. Аз съм на тебе. Един има на хайт. Те, бата, аз от сторма нищо не виждам. За тебе. Брак. Да, видях. 40. Аз съм в бокса, дет. Тук има син мамото, ако искаш. Дет. Найс. Е там на пратка. Не може да сне. И колко имаш граблера? 5. То тук има с 10. Добре. Тук има с 77, 70, аз по 77. Това го хитнах буквално. Е, тук има, е там. Той е умрял. Е, там е Във въздух. Дет, Найс. може 155 каска. Е, там да. Дългото, на малко е. 94 на долото, 94 на долото. Ма бяга. Дет, лови брат. Опа. Как ме откарна кила, бат. Е, там е на 40. Не, на 60. Някакъв до нас майма. 141 каска. Имаш ли сукоивки? Имам. Спами там. Не бе, граплер. Добре, аз ще дойда. Аз го убих един, набих му каска 155. What? Ма добър ли е? Не, брат, той просто ме прифайр на 2 пъти. Ма те са резват. Резни, такова е, ребутни. Аз нямам повече граблери. Абе, брат. Тук има супер много лут, принципно. Тук има и пратка. Да, бе, аз ще си взема от тука. Там има лама. Брат, забравих, че патиш матката си. Ще отида там на ламата да взема. Той аз ще дойда. Добре, бари. На мене. 97. Ма аз не мога да дойда, май. Сега ще се пробвам. Yes, няма материали. Брат. Аз съм дет. Опа, доч. Нещо, с което избягаш. Не. Имам. Фак. Не! Помощ! Брат, помощ! Идвам. Батене, носъм. Не бе, майко. Пича, аз съм на едно. Ела, тук има Бате ще ме снайпне. Брат, ще спреди да сте това. Да. Имам физ с 100, ако искаш. Физни 50. Ти се физни. Или окей, аз ще физни. И след това отиваме на тази пратка там. Да. Добре. Те там ги гледай. Да, дай ми. Ма ти трябва медкит, май. Не бе, дай, аз ще те физна, няма смисъл бик. Да бе, нямаше да го пия. Рани медкит. Ела. Там трябва да ги убием. За малко. И какво имаш за ротейт? Краш падове. Колко? 6. Ето го Аз снайпвам. имам 2 шокови
Брат, много далеч. Медкит монета. Так. Чай, че мислиш, че нас не изстрелна. Не можеш падваме. Добре. Тук има метките. Окей, аз слизам. Па те казах да не можеш падваме. Аз чух да лунч падне. Ще трябва няма смисъл, ние сме в кръга. Да, принципно да. Сега ще изчакаме да видим другия. Даре, Там какво даре, има? в храст. Биг. Big power. Аз имам 50 физ, принципно. Оп. Лети. Ще го снайпна. 72. Там. Къде е зона, аре? Мале, то ме снайп. Идвай зона, бързо. Идвам. Преди ни стрелят, защото мен вече не стрелят. Yes. Ела. Уоу. Сега Аре, пи го. това я ще физна за 50. Брат, дай просто. Не беше от така ще свърши бига. Реално. Брат, аз нямам хил, бе. Мале, от въздуха 40 на това. Уоу, calm down. Ела на мене. На мене. Аз съм на тебе, чил. 34. Чай с хилна. Добре, хилвай. Се държа. Аз имам 2 шоквейвки, между другото. На единия му набих към 60. Аз вървя, ако вземат стена или нещо такова. Те могат горе чупят. Не. Да. Моим шоквейвнем, ако искаш. Взех. Фак. Добре, шоквейв. Давай. Не ме шоквейвна. Ще се рибу. Работи. То ние сме 2 в 2. Окей. Не. Фобокс. Брат. Аз съм дед. Не, аз съм дед. Да. Аз тръгвам без да искам. Опа. Добре, то Те са някакви картофчета. Unreal. Ето. Вече съм Platinum 3.